Румъния посреща годишнината от началото на руската инвазия в Украина с тревога и загриженост за случващото се на изток от нейните граници, но и с може би неочаквани вътрешни противоречия по различни въпроси. Букурещ, разбира се, е стълб на НАТО в региона и координира интензивно със своите западни съюзници, а и с прозападните страни в Черно море, като Република Молдова, Украина и Грузия, действията си така, че регионът да отговори на предизвикателствата по сигурността, отправени от Русия. Освен това, при управлението на президента и етнически германец Клаус Йоханис, който е на власт от 2015 година насам, в румънската външна политика настъпи по-значимо преориентиране към взаимодействие с европейските държави, скрепено и с големи чуждестранни инвестиции от Западна Европа. Румъния залага през последните години на единен Запад в своята външна политика и се опитва да вмести своите регионални интереси, например по отношение на Република Молдова и източното партньорство, в европейски рамки, така че Букурещ да се утвърди като регионален подизпълнител на западната политика в региона. Въпреки това, в румънското общество може да се усети, че в последно време него набират сила така наречените суверенистки сили, политическа тенденция, която гледа с недоверие на либералния Запад, вижда Румъния като колония на западния капитал и изисква румънските политици да следват външна политика, която да е в по-голямо съзвучие с румънските национални интереси, например по отношение на защитата на румънските малцинства зад граница, по отношение на защитата на, на православната църква от домогването на така наречения културен марксизъм и така нататък. Докато либералните градски елити в Румъния искат страната да е солидарна с западните столици и елити на базата на споделените ценности, суверенистите търсят солидарност с народите от периферията на Запада и така в румънското общество възникват разделения и противоречия. Именно това се вижда и в отношението на Румъния към Украина през последната година. Румъния играе важна роля за подкрепата на Украина под всякаква форма. За оръжени доставки, за координиране в рамките на НАТО, включително във формата B9, който се проведе тази седмица във Варшава, за подкрепата на украинските бежанци и така нататък. Румъния помогна за транспорта на украинското зърно през своето пристанище Констанца и бе определена от украински представители като искрен приятел. Румънският президент Клаус Йоханис посети Киев през лятото на 2022 година заедно с лидерите на Германия, Франция и Италия, три от страните с най-големи чуждестранни инвестиции в Румъния. Това бе знак, че Румъния помества своята външна политика спрямо Украина по-скоро в европейския вектор, докато Полша ясно демонстрира, че свързва своята украинска политика с Великобритания. Двата подхода, по-свързани с отбраната и сигурността, който е атлантическия и е следван от Полша, и този свързан с икономиката, който е европейски и следван от Румъния, са виждани от някой като конкурентни, но те могат да бъдат видяни като взаимно допълващи се, като две ръце на Запада, които действат съгласувано. Въпреки това, отношението на Румъния към Украина е по-сложно и тази сложност идва от ролята на суверенистката тенденция в румънската политика. Румъния от години има спорове с Украина по отношение на румънското малцинство на нейна територия, което е възприемано в Букурещ като лишено от достатъчно права. Буквално преди дни избухна и скандал, свързан с действията на Украина по удълбочаване на един от ръкавите на делтата на Дунава, наречен Бистрое. Украина иска да направи този канал плавателен, за да може по него да изнася зърно. Румъния от години се противопоставя на подобен ход, като изтъква екологични и други причини. Редица румънски външнополитически анализатори посочват, че в Румъния съществуват антиукраински тенденции, които те свързват с нерешени въпроси от двустранните отношения или с конкуренция за позицията на водеща евроатлантическа сила на източния фланг на НАТО. Прозападният политически елит на Румъния вижда да интерес в това центърът на тежестта в Европа да се измести на изток и съответно границата на Запада да е източната граница на Украина. Но както посочват анализатори като експерта по международни отношения Арманд Гошо, перспективата за украинска победа във войната в Украина не създава голям ентусиазъм в Букурещ. Така изглежда, че румънската политика, подобно на политиката на много страни в Югоизточна Европа, отчита и нуждата от прецизен баланс между различните вътрешни и външни интереси. Важен фактор в нея е и подкрепата за втората румъноязична страна в региона – Република Молдова. Молдовският президент Майя Санду, която е румънски гражданин, обяви неотдавна, че има руски план за дестабилизацията на нейната страна и се обърна към западните си партньори за подкрепа. Санду се срещна с румънския президент Клаус Йоханис на 23 февруари тази година и срещата им потвърди именно румънския ангажимент към сигурността и европейската перспектива на Република Молдова. Букурещ осигурява финансиране за Република Молдова чрез така наречената платформа Молдова, която е съвместна инициатива на Германия, Франция и Румъния. Именно Румъния подкрепи Република Молдова с доставки на електроенергия и природен газ, включително такъв минаващ през България по интерконектора с Гърция,
когато Молдова изпадна в енергийна криза, породена от войната в Украйна миналата есен. Но дори по отношение на Република Молдова, румънската политика има и суверанистка тенденция. Джордже Симеон, лидер на партията Съюз за единството на румънците, която е трета политическа сила с подкрепата на около 15% от избирателите в момента, поиска в края на 2022 година да бъдат спрени всякакви помощи за Република Молдова. Неговата партия представлява политически в Румъния избиратели, които са молдовци, станали румънски граждани. Но партията му е конкурент на партията на Майя Санду Пас. Ако трябва да се обобщи, румънската политика спрямо Украина и Молдова е такава, че румънският политически елит е готов за различни завършици на войната, започната от Русия. Румъния е страна с значителни чуждестранни инвестиции, над 110 милиарда евро към края на 2022 година и голямата част от тях са западноевропейски. Румънският елит по сигурността е тясно интегриран в НАТО, а за ролята на страната в Алианса може да се съди по факта, че заместник генералния секретар на НАТО Мирча Джоана е румънец. Въпреки това Румъния изглежда се подготви за сценария, при който Русия или въобще глобалният юг засилват своята тежест в света или региона след края на войната в Украина. Именно тази сложна румънска перспектива към региона и към международните отношения се струва по-задълбочен анализ у нас в България, където представите за Румъния и румънците често са схематични.